Става хора, аз съм Монте. Както сте видяли в заглавието на видеото, днес ще ви водя къде? На финал на Шампионска лига. Отиваме в Будапещ. Днеска е 29 май и сега отивам да вземам едно приятелче от летището, защото ще го гледам заедно матча. И така, let's go! Остават ни към 160 км до Будапещ, до хотела. И сега ще направим един саундчек на BMW-то от 0 до 100. Let's go! Приятели, сега докато пътуваме, да ви кажа как се стигна до тук, че да пътуваме към Будапещ за финалите на Шампионска лига. Преди 2 седмици някъде участвах в един giveaway на една бензиностанция, няма да казвам коя. И се записах там. И седмица и няколко дни след това в Instagram гледам, имам такова съобщение, запитване за съобщение. И гледам някой момче ми е писал: брато, си ползваш ли билетите? Към този, ще ми пише какви билети. И после сетих и влизам в профила на тази бензиностанция и гледам сторито и обявяват победителя и казват мене. Викам, майко, аз не мога повярвам какво се случва. Това самолетни билета, 2 нощувки в хотел и 2 билета за финала на Шампионската лига. И след това 3 дена не можех още да повярвам, че съм случил аз. И така се случи, че сега пътуваме към Будапещ. Вече сме пред хотела и сега ще видите колко струва 2 нощувки в този хотел. Хората му се регистрирахме в хотела и сега отиваме към стаята. Сега да ви направим ревю на стаята. 9-0-3-4-6-9. Да видим какво се случва така. Толкова имаме ли? Ето е банята. Оха. Добре. Я да направим един тест. Така, хора, качваме се на покрива на хотела, да ви има някакъв евент по случай Шампионската лига. Еха. Гледайте какво става тук. Хора, днеска е деня. Ти вълнуваш ли се? Доста. Я кажи резултата, какъв мисли, че ще бъде? 4-1 за ПСЖ. Аз казвам 3-0. А вие напишете коментарите, поне ще гледате това видео след матча, вие за кой отбор бяхте. Часът е 10:30 почти. И излях малко на разходка. Виж това корабче. Там горе има шах. До него басейнче. Паси кефа. И плаваш по Дунава. Един автобус плава в реката. Добре му е. Хора, поръчахме си Болт такси за стадиона. Sorry? Polish? Me? Yeah. No. I'm Hungarian. Sorry? I'm Hungarian. Oh, you're Hungarian. What do you think tonight? I think PSG is stronger team Yes. and the nice football playing by PSG. 65% my opinion for PSG. But they cannot in the first half scores and 0-0.5 time, then the 65% go back to 50 and later and less time is more chance for Arsenal. So Yes. if Paris take the first goal, then no chance for Arsenal.
I hope. I think the same. Arsenal 0-1 for Arsenal. First goal, it's still 50-50 because that is very good. But yeah, dangerous. Arsenal because. But you know, they told the strategy, the game, not take the score because it's too difficult. The strategy to play is corner Yeah. because they're very strong in corner. So That's the whole season. so that's why they playing will be running as well at the line, both side. But I think PSG will smash them. yeah, it looks it's not my style this game. Let's see. Вече сме вътре на стадиона и още 2 часа преди матча и е пълна лудница тук. Гледайте какво става. Хора, вече сме на стадиона, гледайте какво става. А там долу заград, улица на ПСЖ и Арсенал. Колко техника излиза, какво става тук? Тук сцена ли ще дигат, какво ще правят? Купата долу и очакваме да излязат. Феновете на ПСЖ. Хайде, ПСЖ! Искам да видите феновете на ПСЖ, хореографията им, знамената и тези на Арсенал. Едно знаме няма. Край на първото време. 1-0 за Арсенал. Хайде начало на второто време. Давай! Айде! Стига, бе!
Така, корак край на редовното време, 1-1 това продължение. Продължението свърши, нямаш нищо интересно, ще гледаме до спи. Кефията тази врата до спиди. Така хора, това беше от влога от Будапешт, така че ударите по един палец на това видео, ако ви е харесало. Чао!